Верно ли е ба проститутка? Така ли? Откъде разбра? Не. Може ли ме? Не. Ама стана ми интерес. Чакай, бе. Моля те. Айде стига, ма. Защо реши, че съм е бал? Един приятел беше преди теб. Смисъл? Тя си има график, де. Виж сега, си имам оправдание, ама... Дай ми, какво ще кажеш? Видях ти номера в телефона и... Тео, мал. О, много добре. И аз го искам. Тошко от моя клас беше точно преди теб. Страхотно и на мен ми се приходи. Ходи къде искаш. Аз сядам на твоето място. Мислих и аз да я мина, ама като видях, че си след нас, се отказах. Нали ма разбираш? Жива мина и тримата. Бети. Наскоро не си ли плати абонамент за Pornhub? Айде да спрете да мъклеците, а? Не, машина по-скоро не. Добре, не може да съм ебал проститутка, но не точно обикновеното ебане на проститутка. Пък колко вида има за ебане? Заключи, сега ще те еба. Слушай си, дръпни пишко. Разликата е, че не съм плащал за услугата. Ти си връзкар. Аба, ще хванай Ще я мисълта. тествам. Не дей. Заразна викаш. Не съм го казвал, ти си го измисли току-що. Що да не я тествам? Може да го придружи. Ще бъде. А що не е мене? Извини ме, но ще водя малки на проститутка, нали така, Ангеле? Вижте сега, Аз се свалих с моя чар и мъжественост, както обикновено и разбира след това тя Мириш пусна. ли минджата? Все още въжи предложението да те заведа... Гей! Какво толкова? Айде, хуй! Не изпускай този шанс. Айде стига пайтима! Нека се изкаже. Айде давай, копеле. Ама заради твоите изказвания малкият ще си остане на сухо. Да, екстра. Още е млад. Млад, ама си ги боцкам. Тихо си я, копеле. Ваня, нали знаеш, на довамите кукли не се борят. Колко пъти трябва да ти казвам? Бей! Ще ви е вас. Ще ми карате мен да се обяснявам пред малкия ми син. Какви съм ги ебал аз? Че ще си ги еба какви си искам. Ако искам даже да си го върта така фано съм докато не кървяса, а? Ще еба и руси и дебели. Само не и бети. Един път сънувах как и лижи задника, ама му усра и се събудих. За щастие! Добре, копеле. Как може да сънуваш такива работи, а не я чукаш? Той поне само е сънувал.